за вашата сватба и семейно тържество, фото, видео, байвало, HD качество и добри цени. За контакти 0895-902-006 или Барбало. Манекени де баро, бот паре са си педо, ки има лава най баро, ки Европа най шудо.
babamın kalbi sevgi dolu.
че тук е месец май и най-красиви ще сме, знай. Нощта всички ще празнуваме, 12-ти клас завършваме. Май, вече тук е месец май и най-красиви ще сме, знай. Нощта всички ще празнуваме, 12-ти клас завършваме. Хайде с нас да броиме чашите, нека вдигнем само нас, нека чуят, давайте. Едно и две, аз започвам 5 и 6, и довършвай цяла нощ, до 12 ще броим. Идните ни, хайде с нас да броиме чашите, нека вдигнем само нас, нека чуят, давайте. Едно и две, аз започвам 5 и 6, и довършвай цяла нощ, до 12 ще броим. Едно и две, аз започвам 5 и 6, и добър
Чуя, давайте едно и две, а започвам пет и шест и довършвай цяла нощ, до 12 ще броим. Няма по-добри на дансинга, няма край дори за нас нощта. Музиката усили на вас, да празнувам в този час. Няма по-добри на дансинга, кай дори за нас душа. Музиката усили на макс, до последно брой с музиката.
che spero torna tante. Non mi importa che tante mi comandi, lo trovato di confuso di nero, di presente di questo buiano. Ehi, mi scegliere di tutto che lea, se vuole sotto porto con te che lea, a che nati cama per me, a che nati che lea, tutto che lea, sono mai più bagnella. Ehi, tutto che lea, tutto che lea, se vuole sotto porto con te che lea, a che nati cama per me, a che nati che lea, c'è contro Bolzano, da sotto all'interno, se si sono tresci, lei ricopende il tessi, quella, fora, terra, emozia, dai, dai, ecco, dai, non promozia. Io vado a mamma, ma, andare in terni chi chi l'ama, andare in terni chi chi l'ama, ma, ma. E cosa riappaccia a me, sono tu mi chi chi l'ama, Hey!
Thank you.